И така, здравейте хора, днес ще снимаме видео на Кика Луки Блог. Да, мисля, че ще се получи доста добре. Аз тук съм с третата най-голема тежест. Много е силна. Затова съм само да се преобърна музика. И така, и сега сме готова. Така ето го това моя BrainRots BG Community наденица. Ето го е това малкия жираф. Така 500 мортиони. 500 мертимиони. Мертимикарони. О, плазма, шимпанзайни, бананайни. Папайрепидубида. Capibara, quant? Pinguino cocosino! Elefanto frigo. Pinguino cocosino! Golden 6-7! 6-7. Capitaco! И да виеба майка. Еба май. Скажи ми, майка. злош пред жена ми, бе. Ти злош, ти имаш и жена, бе. Колко трилиона имаш? Сега почва да казваш. Тате, искам нов iPhone, тате искам нов iPhone. Тате искам нов iPhone, тате Ей, би си искам. майката, аз. Ай, пъти шлаци ти от тук. Тате, може ли нова Абе, наденичка? аз се гребвай, бе, някакви дива айфони, дива в айфони, бе. Хора, не го слушайте, то се бете си майката в гащеризона и Абе, не пърдите. го слушайте, бе, деца, такива малки. Сега такива работи на малките дечурляга, бе. Купете на вашите синове bg.com. Абе, не го слушайте, Най-добрите Blade Rod Той е стрещя. Най-добрите Той Blade стрещял Rod в само, стила бе. Blade Rod. Казах тихо вече. О, той стрещя вече само. О, Чио, папе, пел папе. Пел папе. Чакайте само да си влеза в привет сервира. Защото тук съм милионера. милионера. Ха-ха-ха. Аха. Ха-ха-ха. Алек, сега да си глътнеш пищака. Ха-ха-ха. Да не си глътнеш пищака. Да не си глътнеш пищака. Ха-ха-ха. А къде? Без да ме пиеш повече. Чули добре. Ало, секси.